Здравейте хора, още сега ви казвам, приветствайте се за ужас! Подготвила съм ви карти, какво виждате. Истината или се осмеляваш, осмелявам се. Да, сега обясня правилата за играта. Правилата са такива, че теглиш две карти, осмелявам се и истината и четеш първо истината, ставаш въпроса, но можеш да го направиш сам. Има малко неудобни въпроси, но ние сме си самички и ще го живеем. Живеем и също сте наясно с правилата, сега да започваме играта. Теглим. Какво би жертвала за близката си? Много неудобно. Всичко. Те сме много. Имаме ни приятели, които са много близки също. Казват се Роси. И обичкам си я. Аз имам мой муж. Така. Айде да продължаваме натам. Имаш ли една минута, за да разсмееш човек срещу теб, ако не успееш и стигне друга карта. Тя ви обяснила, че трябва да се играе с двама, или трима, или четирима, или пет, или пет човека. Но аз съм само една, така че разсмивам вас. Продължаваме напред. С какво прекаляваш със сладоледа? Не започна ли един сладолед, не мога да спра. Обожавам сладолед. И мисля ли го има на всеки ден в компанията, все едно сте най-сладникавата двойка. В коментарите може да ми измислите име и да ме наричат така, когато Не, какво не можеш да услышиш? Каква е твоята слабост? Да. Младости на сладоледа. Казва и го вече. Слабостта ми е, когато видя някой приятел навън. Много близък приятел. Той ме дразни, разбирате ли, че навън аз съм наказана да стоя в скапан апартамент. Ще сама. Разбирате ли ме? Ужасно е. Да. Сложи си панталоните на главата, така че лицето да ти се вижда и имитира някой знаменит. Добре. Хабиби, спиш ли добре? Забиваш ли се? Псуваш ли ме? Защото аз не? Аз съм Силвето. Но който си казах какво е, защото не бъде разбира се, че ме познахте. И така, продължаваме напред. Кой е най-големият ти грях? Добре, най-големият ми грях беше, когато бутнах едно момиченце в парзалката, ама дразнаше ми и не знаех какво правя. Бях много маничка. Време е да потанцуваш брейк. Не мога да танцувам брейк. Така. Кога за първи път се луна момче. По-миналия месец целунах едно момче на име Алекс Дънев. Не ми хареса. Той не може да се целува. Целува съм един Николай, един Георги.
леглото си. Добре, червило. Не искам да си. Добре, ще го напиша. Ето, ако виждате нещо, написал съм флирт, не флирти. Така, кога за последно наруши закона, какво беше нарушението? За последно наруших закона, значи, имам един ресторант тук квартален, Комар се казва, и той има една градина и има малини. И аз обожавам малини. И вляза в частната градина и един полицай ни хвана. Аз се набрах и такава шепа с малини и ми се скара. Аз съм го правила няколко пъти. И кога беше, да кажем, миналия месец. Свали една дреха от себе си, хората около теб решават коя, начало ще идеше коя. И избирам да сваля това. Ако ви разни това, флирт написано на челото ми и да чете до края на клипа. Колко най-дълго си издържала без да се къпиш? 5 дни. Разкажи на всички твоята най-съкровенна секс фантазия. Нямам. Ама не ми се споделя точно на вас. На колко години загубите собствеността? Още не съм я и се радвам. Позволи на някой от околните да ти измислят прякор, всички тя да наричат така до края на деня. Гери. Кой актьор или актриса би се справил аз? Изиграването на твоята роля. Люси. И Роз. Те могат да ми имитират най-добре. Нарисувай си мустаци с храна по избор, кетчуп, горчица, мляко и стои до края на деня с тях. Ще до края на клипа с тях, ще ти го взема. За да ми е най-лесно, ще го нарисувам с химикал. Чакайте малко. Готово. Не са от най-хубавите мустаци, но на кого поддържаш? Какво означава поддържаваш? Чакайте малко, сега ще питам как. Значи тя ми обясни, че е да искаш да си като някой. Искам да съм като Теди Александрова. Папа, актриса! Също така Теди Александрова. Нарисуй се човешко лице на корема, така че твоят път да му е уста и поздрави компанията. Това няма да стане. Още сега казвам. Лесно ли се влюбиш? Кога се влюби за последно? Аз още не съм влюбена. Едно момче на име Йорки. Този човек отляво на те продължение на една минута без значение дали мъж или жена. Няма на човек отляво. Оказа последно злослови по нечи адреси за какво? На Люси, защото ни излъгва се на петка. Видя сцена от любим филм, като се партнираш с стената. Каза за вълната ми. Какъв е най-големият ти кошмар страх? От Смоля Морган, дай си телефон на човек отляво, на теб и той няма име и почва. И си мисли. Добре, аз този телефон снимам, така че няма.
Но мисля най-често за теб хората, че съм хора. Обади се на твой приятел, чийто рожден ден е минал отдавна и му изпей хепи бързи. Не мога да звъня. Не си не мога да звъня. Кой е най-странното ти преживяване? Най-странното ми преживяване беше... Значи... Аз съм изрепила, аз съм българче. Няма, защото се подиграм на страната. Каква трябва да бъде твоята половинка? Спечен, шапка, красив, закачлив, не има гюрки. Носи на ръце за една минута човек също теб или няколко. Кой е най-голямата ценност в твоя живот? Семейството. Буди се на някой стар раздавал на моя ден. Кой е най-нестандартното място, което си правила? Така, благодаря, че гледахте. Дайте си всичко от лицето. Даже можете, ето тук от червилото. Не е добра идея да си рисувам с червил. Там ще си го напиша с химикалка. Добре. Много ви обичам. И дайте палче нагоре, ако ви е харесало. Ако не е палче надолу. Надявам се да има повече палчета нагоре. Сабскрайбвайте. И коментирайте. Само пишете ми коментари.